Здравейте, YouTube! Аз съм Лодакис. В момента тук е Блашко и до него е Шейсър. Днеска ще тролваме играчи. Надявам се, че ще ви хареса. Кажете хай на YouTube. Кажете хай, бе! Хай! Здрасти, YouTube. Тъй. С кого почваме, Блашко? Ще видим чай, първо ставам Ваниш. Ваниш. Това е спална. Аз съм до Алкил. Тъпа Алкил. Тъй... О, какви са тези зомбите? О, почваме. Аз ти спамвам, бе. Знам, бе. Базикам. Това да се спасява човек. Спам. Ето умирай сега, гледай. Спални гигант, бе. Не, бе, се умре наистина. Не, гигант, бе, спална. He will die. Oh. What the fuck, that was good. Но той не ги вижда. Да, паси. Муника. Ай, крипър. Ай. Няма на къде. Я зомбите по-добре. Килал. Ай, kill up mobs. То умря. Килал сега и тук. Не! Омага. Айде. Дай ми кити. О, кит. Ай, ходим. Следващия. Чай сам. Блодмастър. О, той искам да отиде във водата, човек. Чай ще магна къщата. Ай, махай. Гледай сега, гледай човек. Гледаш ли? Чай, къде си тъпа Блашко? Ай, махай. Толкова с малко. Това е неговата къща, ти кой искаш? Той къде изчезна? Гледай сега, като дойде няма къща. Той отдолу тука. Гукичке, човек, кора се човек. Искате ли малко крипа? Не бе, не крипа, спамай, много бързо умира, бе. Няма, бе. Ще умре много бързо. Уби крипър. Браво. Тъй. Абе, човек, гледай сега. Той пък се беше кикнат. Тъй, админ. Той се хвърли надолу, е. Единственият шанс да се качи горе и Тъпа да нахуй. падне долу, не знам, иначе няма изглед. Той умря. Фаст. Нещо на мен ми лагна нещо. И на мен ми лагни, да я знам. Сигурно от това стане, да я знам. Милиалки беше англичанин. Чай сега. Прикольно. И хора да ви кажа в сървъра няма. И хора да ви кажа в сървъра няма много хора. Горкичкият човек няма къща, приятели. Ау. 1,5 станахме почти. Да, момент 1,5, приятели. Да, и затова няма хора. Върни му хома, бятко. Чай сега. Басяката къща. Тъпа Лодакис. Колко къща има това, бе? Берко. Беркал. Лодакис? Ой. Къде си, бе, Косио? Какво? Къде си? Тъпа Блашко. Къде си? До Блодмастера, що? Айде отидем при Габриел. Хора, YouTube искам да ви кажа нещо, че моят кит по-скоро ще го сменям на Faction сервер. Сега почнах да строя спауна, така нататък и до утре може би ще е готов. Надявам се... И даже след една седмица ще пуснем нов сервер. Това ще е, може би, Hunger. Там, Games, някакви разни игри. Ще направим ревю и ще видите. Нали, Лодакис? Дано да ви хареса. Ой. Сет. Лодакис?
Гледай какво става така. Къде си? Оле. Гледай сега какво правя аз. What the fuck? Ти направо махна тук. Целият лор почти. Ето всички умряха тук, бе. Дежи. Как се умре, бе? Ай, къде са Къде ти? са хората, бе? Дай ондо, бе, Удакис. Умряли са, бе, тук брат ми мради долу. О, брата. Не, някъде трябва да са. О, някакъв нов играч. Уа, на крафт. Дано да е българин. Дано. Да, бе, в 1:30 едва ли. Този сървър има повече англичани от българите, бе. Еми да, почти. И хора, не забравяйте да се абонирате за нас. Така нататък. My channel, Smiter BG, baby. Бейби. Удакис, къде си е, бро? Да я знам, брат. До тебе. Ай, тъпо Удакис не става, чай малко. Само не. До теб съм, бе. О, чай. Тука. Ай, ходим при Лана Крафт. Ху? Тъп са. Знаеш какво? Та, не, някак си играм от тебе. Чай да го бутнем, бе, чай. Не. Знаеш какво, да ги правим такова и да ги... Ей, ще ти изчезна, видяхте. Ой, човек, хитнах го само един път и му взех почти 4 сърца. С нежни топки, бе. Не бе, имам такова левел на скила. В смисъл, Да. Ясно. Не си вървиш ми. Кой играе лига? Яко не си вървиш. да бе, чакам. Сега вече пак не си вървиш. Да бе. Абе, не си ванижа, бе. Абе, Удакис, къде си? Покажи, Удакис, покажи ларповете, новите. Да, Които? уж клипа тролваме. И тук сега ревю почнахме. Черно море. Пробваме. Зизими, я Зизими. Ела до Зизими. Глей го. Китофофо. Някакъв китофофо. Зизими умира. Хел. Хел, зими. Аз му дадох хел. Ой, горкичките хора. Китофофо. Бразилия. Зизимис. Гати хората, човек от Бразилия, от Англия. Ай, знаеш за какво по това време влизат хора? Защото в тях часовата разлика е различна, може би. Да, и И сигурно, да. нали съм качил сервера в много сайтове, там се взима тайпито. Да, това е нещо много хубаво, иначе... Да ви кажа. Само, че обаче е по-трудно да се разбираме с играчите, защото те повечето си пишат на собствения си език. Чакай бе, аз трябва... Някои са от Америка, някои от Бразилия, някои Аз от Холандия. знам една команда да мога да видя. Да превежда. Пише. Social Spy on. Тасна. Да, бе, Като фофо излезна от играта. нещо такова. Защото толкова хора англичани, американи, там има. Някакъв влиза бразилянец. Ой, Лудакис. Къде си е Удакис? Де я знам, да отида, до изми нещо такова. Зизими? Да. Но е. Чай, аз да взема снежни топки така. Да ги целя малко. О, знаеш какво? О, той ще знае, трябва да инсталира. Snow, Но той има фактион тук вътре. Pumpkin. Чай сега.
няма смисъл. Има съобщените. Ай, ти да разрушаваш ли ми ги? Ти на Уитър да ти пусна. Не пускай го идея. Знам бе, то лаги без това. Таки сте. Стига ли толкова Кое? за клипчето? Ама аз още не съм го спрял. И да, хора, това беше от нас. Дано ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате за нас. Що издаде прикритието си, е? Чао. Ай, пичове, надявам се, Пробо за днеска. Ай. Ще има и нови клипове, както споменахме. Да, хора. И нови сървъри. Да, и скоро нови сървъри, да. Чао от нас и приятна вакансия. Бай.